майката. Всички хора са равни, ама някои са по-равни. Картицата започва сега. В края на изминалата седмица двете живи предавания на картицата Две разтърсване взривиха страстите в базата. Началото бе с мисията Номерът на Худини, която осигури още 5000 лева в сметката на предателя. Гергана и Константин бяха отбор и отношенията, които демонстрираха по време на изпитанието, предизвикаха въпроси и коментари у групата. Ревнува ли Емил Каменов от Костя и сблъсъците между двамата напоследък не са ли провокирани именно от борбата за вниманието на една и съща жена? Ти ревнив човек ли си? Да. Ревнуваш ли много? Естествено. Ама не много. Признай си, признай си, че ревнуваше сега от тази интимност. Не. От Дон Куцани? Не. От Дон Куцани ми се стори, че ревнуваш. Не. Той 6-7 пъти гушна. Да, Куцани е добър човек. Ама защо? Малко с подценяване ми се струва, че... Не, съвсем не с подценяване. Хич даже. Просто смяташ, че той не би отнел момичето, към което ти е открито. Говори сега глупости. Може ли такива глупости да говориш? Змей е обявил Костя за домашен любимец на Гери. Им разрешава да тичат заедно. Да. Сега. Им дава Костя. Ми не знам, аз не вървя след каза на Гери. Домашните любимци го прави, по принцип. Извинявай, ма. Тук вече прескочиш. И аз смятам, че ние в някакъв момент е прекалено това с домашния любимец, но що ме Гери си го изкарваш? Че ти си домашен любимец. Не ли малко обидно за домашен смисъл така да се... Не, това е прегъл на шегата, разбира се. Сега, етап, ако кажеш пред мен, може аз да го преценя, че има етап или не, а това за домашен любимец, ти ходиш сред нея и я вардеш. Окей. Okay. Не знам некой да варда, ама щом така си го приял. Тебе харесва ли ти Гери? Гери си знае какво ми е отношението към нея. Аз най-вече я уважавам и това за 27-та година е най-много... Най-вече исках да кажа, че не съм виждал толкова чист човек като нея. Аз виждам най-вече един чист човек в нея и най-много това ценим. А всичко останало е следствие или нещо допълнително. Добре, благодаря ти. Не бива да се бъркат топлото и мекото, макар че могат да ги има на двете места. Точно така. Обижда ли те това подценяване? Усещаш ли въобще подценяване? Кой е казал, че го подценява някой бе човек? Кой казва сега защо? Така, тя го нарича домашен любимец, че ти за това си го... Шегува, никой не го казал, това си е шега, бе, това да не е нещо тук. Добре. Няма подценяване, всички сме равни тук. От престоя на Емил Каменов в базата, стана ясно, че фитилът на гнева му е доста къс. Диалогът му с Костия е поредното доказателство, защото в рекламната пауза Монтанския гард отприщи емоциите си. Той се прави на лучо глуп, на един път ще го погребем, ще му избием всичките зъби. Еми, какво ми се прави на лучо тук оборотния? Не съм му казал, 100 пъти съм го казал. Се прави на лучо. Се прави тук оборотен на камерата. Не знае, че го изкрива да не мога да гледа. На оборота ще се прави. Еми... Никога да съм обидил, да съм обидил точно. Е, тогава кой ми спре на оборота на Офир? Ще му се направи на оборота ми... Ще прави тук на дръжка шапката. На лумен ще му избием акълите от главата за 22 секунди. Ще му избием всички акъл от главата. Не да правиш това, което се желаваш. Не. Пак правиш също, пак се палиш сам, сеш? Ме не се палим. Сам се палиш, сам си отглажаш допълнително на това. Много си отваря устата, аз потвърдих нещо такова. Аз го приех на майтап и съм казал нещо на майтап. Не съм казал, какво казах, че всички сме равни. Не съм казал некой, че го подценявам. По-късно, когато групата се прибра в базата, Марина и Емил се опитаха да се обяснят. Всеки, на когото смята, че дължи обяснение. Костя, аз не мога да разбера, що се палиш. После...
Искам две думи си обидим. Окей, okay, после. Ама okay. Не, имам okay, да кажа, Марина, всички знам, че... Марина, после ти казах, искам да ти кажа. Аз се почувствах толкова тъпо, исках да пусна шега, пак Марина, да получи супер. Марина, искам да ти кажа после две думи, окей? Okay? Okay. Хубави ли са или лоши? За теб само хубави. Това е една шега, те стига Не те ревнувам от никой. Добре. Отвънка добре. Може да те ревнувам, но тук не те тогава ревнувам. Не дей да се връзваш на тея работи. Ма аз не се връзвам. Ма не, и добре, постави се на него. Място са на тебе ти кажа, ти си домашен любимец или ти си кученцето или нещо. Ама чули... И той иска, това е защитна реакция, да защити по някакъв начин да ми излезе. Аз като... не съм го казвал. Да, аз казах, че... Добре. Аз единствено, което се казвал, че сте си приятелки. И то под формата на шега. Не съм казвал нещо да го обидим. И после какво казах? Всички сме равни от тази къща. Нещо лошо казах ли? Не си казал. Не си казал? Това да тръгна да опадам на коленца? Не. Значи, че няма как да стане това. Знам, то не е нужно. Е, аз, че си имам нещо общо с тебе, това не значи, че той трябва да реагира как се приема за такъв. Това си е негов проблем. Оказа се обаче, че поведението на охранителя от Северозапада говори много по-красноречиво от думите, с които се опита да убеди Гергана, че не ревнува. Ма прави, да се изправим. Не е звата крака, бе! Как не е звата крака? Толкова не е звата крака, не са броиме. Ма ние сме колкото кети, сигурно. Коцев, стига кара жената да прави само изпълнение заради тебе, ще мина там на това уред шашъв. Нищо не съм правил, бе. Нищо не си правил. Ай. Ние сме дечицата. Абе, Бухане, ти ли бе? Еми, помолиха, помолиха ме. Моля те. Нека се радват децата, бе. Не, съжалявам, аз бях излязла за много. I see you, I feel you. I'm the king of the world! Концев, нека умна идея, няма ли ти хрумне? Само простоти, бе, мамаки му. Ре! Не, за... мислих си за студент синтез, ама... Шести клас, големото междучастие, като че ли си? Да ви го... Иди до лавката за понички. Хе, тая глава шашава, бе, б***а. Ще има някакво завъртане след малко. Ще има, да. Знаеш колко малко остава? Не, тя няма да се скъсва. По друго, кажи някаква песен. Ще паднеме! Слазай, Коцев, ако не е нормален, ти не бъдеш нормален. Слазай. Това беше ние на идея между нова. Взимай се. Да. И Макс. Верно беше моя идея. А шамари? Не. Мога да ти удара един, ако искаш. След тази случка и след разменените реплики в живото предаване, чашата на Константин преля и той се впусна в анализи и наблюдения, които досега никой не посмя да направи. Живеещият в Германия артист не може да преглътне колорита на Северозапада и взе категорично решение. Костанев, ти ли си картицата? Подобата картица. Аз не мога да съм картицата, защото съм много първичен. Ще е историческо. Ще е историческо, макар че аз няма да гласувам срещу той човек, а ще гласувам срещу Емо Камено. Защото той е слаб играч за мен. Ти колко си хитър! Само ти си знаеш. Аз никой нищо не провокирам, аз си свиря на пиано. Все говори, че Кети е пр***ал Скорпионите, а никой не говори за него. Той беше първият. Така е. Аз мисля, и това, че... Разбираш ли, аз съм най-малкият тук. И с Гери това, че сме приятели, той хори и ми говори още и зад гърба, че съм така. Що не дойде ми прасни два шамара или да ми постави на място като... Или пък, защо изобщо се засяга, като не ме ревнува?
Той е много интересна натура, човек, аз. Знаеш ли защо? Защото между тях и Гери, знаеш какво има? Един монтаж, една пръчка и ни излъчени 100 000 пъти, когато Гери му казва стига, бе. Защото той знае, че Гери не е негова. Аз да дойда да те цугна по главата и да насложат за двойка, защото ти не си ми праснал шамар. И той заради това се чувства застрашен. И хори, и кацянка са ли не. Пък аз... Това направи следове навсякъде. Аз най-малкото, аз се уважавам като човек. Да, аз също. Да. И това дразни. Нещо правиме с нея, говориме си и той се става по средата и нещо казва. И това е... И отгоре на това... И аз по никакъв начин не съм такова претендирал пред него, съм му казал, ей, внимай, нали, тука нещо. И той да ми казва, защото той е заплашен, аз съм и домашна любимец. Кой домашна любимец, бе? Креативна нас... цистерна. Бой, ебане, ей, това е България 2014. Това ли? Това е. Ага. Принципно, това са нещата, които... Ме е интересно как толкова много хора са го сложили за него. Точно заради това. Точно заради това, защото им е писнало на хората от такова нещо. Но не се знае границата. Ари направи малко шоу, приказва малко глупости. Това е в началото. Баста, да. Аз му казах, викам, човек, малко се обери, защото по този начин няма нищо да направиш. Като малко момченце седи, какви са те, супергерои. Това най-малко не трябва на нас, когато ние сме така на кантар и се чудиме какво да правиме, дали да спасим отбора или не. Еми, те ще уверят това нещо, рано ли късно. Ама нали е сладък като кученце, когато му стане тъжно, бе, брат. И затова може да огалим по главата и забравим за всичко. Мен супер много ме дразни. Аз му казах, викам, идвам да ти се извиня поради проста причина, защото не искам, викам, заради някаква глупост да ме изкарат, разбираш ме. Защото най-малко, да, точно, защото... Защото акъл има тук, малко проблем, стара. Най-малкият проблем да се сбиеме тук, разбираш. Мен ме дразни факта, че нали, всички можеш да набиеш. Как можеш да набиеш всички, човек? Не. Знаеш какво ме дразни факта? Че това е решението за всичко. Кафе машината не работи, ще я набия. Не се разбирам, Боби ще го набия. Номинират му, ще ги набия, номерят Гер, ще ги набия. Всичко това се свежда до това. Викам си, мамо стара, това няма го търпя повече, той трябва да си знае мястото. Аз пък съм най-малко човек, който е заслужил това нещо. В смисъл и готвя и за него, и него чини и мият, който той го вижда. Това е най-малкото нещо да сме правили тук, човек. И аз като готвя, не готвя само. Никакво въжение, брат. Няма признателност, човек. Няма да си говорим той. Той ще по всяк. И той имам доста начин. Аз не съм ги желал, да. Той сам си ги направи. Някои хора си мислят, че съм го направил това специално даже. Че съм го провокирал за това да... Да. Е, Мицич, какво ми казваш? Ти си много хитър. Че аз съм бил провокирал скандал. Оня седима псува. Аз провокирал скандал, тук къде взема да се... Оня седима псува. Аз му отговарям същите думи, аз съм бил провокатор. Можеш да ми кажеш, че ще набиеш всички тази къща пред. Ама тази змея, и той така е, той е такъв. Майка ти е такъв. Като ти прасне една маса в главата, такъв ли ще си? Като ти чупе тая кретинова ръка. Ей да майката. Всички хора са равни, ама някои са по-равни.